Ние възприемаме науката като основа на истината. Мислим, че учените работят честно, за да разберат света около нас. Те натрупват факти, правят предположения, изграждат теории. След това теориите се тестват и се доказват или опровергават. Доказаната теория става общо известно знание на човечеството. Всъщност всичко не е така. Учебниците много рядко изразяват предположения и хипотези. Учебниците представят солидни знания, без опции. Хората мислят, че това е единственото правилно обяснение по жизнено. Но само една от теориите е написана в учебниците. Много фундаментални научни твърдения, на които се основава нашето разбиране за света около нас, нямат убедителни доказателства. Това са само теории, които имат както потвърждения, така и опровержения. Нито една от парадигмите на фундаменталната наука не е напълно доказана. Винаги е имало и винаги ще има други теории, които често изглеждат по-убедителни от официално приетата версия. Но, странно, недоказаните и неубедителни теории са се превърнали в общо прието знание, което е написано в учебниците и което науката представя на обществото като единствена истина. Съществуват и фундаментални научни принципи, които са погрешни от самото начало. Това са измислици, измами и фалшификати. Науката заблуждава хората, като твърди, че тези фантазии са истина. Оказва се, че фундаменталната наука умишлено ни дава невярна картина на света около нас. Тя твърди недоказани теории, измисля си фантазии. Но как е възможно това? Наистина ли е вярно, че в продължение на дълъг период от време много учени умишлено са мамили хората? Ще кажете, че това е невъзможно. Тук се крие още една научна измама. Много учени от миналото просто не са съществували. Те са фиктивни. Нашият цикъл започна едва през 19 век. Нашата наука е изградена систематично едва от края на 19 век. Както виждате, науката лъже дори за собственото си минало. Защото фундаменталната наука не е инструмент на знанието. Фундаменталната наука създава илюзии и заблуждава хората. Тя прави това не по погрешка, не по заблуда. Науката умишлено лъже човечеството. Беше замислено и създадено с цел да скрие реалността от хората. Твърдението ми може да ви се стори абсурдно. Един човек от Руската гора обявява цялата научна система за лъжа. Но има огромно количество доказателства. Във всяко научно направление, във всяка област ще откриете лъжи, измами, манипулации, игнориране на фактите. В следващите редове ще разгледаме някои от основните измами на фундаменталната наука. Ще се изненадате колко нелепи са доказателствата на академици и властимащи. Ще видите фалшификация и измама. Ще видите, че науката изобщо не иска да открие истината. Също така ще се занимаем с основния въпрос. С каква цел фундаменталната наука лъже човечеството? Защо се създава илюзията? Кой има полза от това? Време е да се отървем от фалшивата картина на реалността, умишлено създадена от науката през 19 век. Време е да нарисувате своя собствена картина на света около вас, по-обективна и правдива.